Топ 5 коледни брошки, които не се харесаха толкова, колкото очаквах. Започвам с първата брошка и това е малката кристална елхичка. Миниатюрна, но пък е много готин семпъл аксесуар. Ако някой я хареса, имам налични на сайта доста бройки. Номер 2 е супер неочаквано за мен, е зелената шапчица. Червените мисля, че веднага се изкупиха, както и шарените, но зелената има доста бройки от нея. Ако някой си я хареса, може да отиде към сайта. Номер 3 всъщност също ме изненадва, тъй като миналата година супер много се хареса, а това е кафявата шапчица с бял помпон и интересни кафяво-червени маниста. 4. Абсолютно неочаквано за мен е червената елха. Обикновено червените и зелените веднага свършват, но тази година има доста бройки от червената. Ето да я погледнете и отблизо. Последната брошка, от която има доста бройки останали. Ето я и нея, синята шапчица. Ще ми е интересно да разбера и долу в коментари, коя от тези 5 брошки пък на вас най-много ви допада като цвят. И защо си мислите, че не са се харесали толкова.